Кой обаче чу призивите на Янев и неговия монолог? Първо, за да е пълна масовката и за да не се окаже в един момент, че всички мъдри мисли, които ще излезе, ще останат нечути, а залата празна, Янев се бе подсигурил. Малко преди началото на обявената среща от 4-5 автобуса, паркирани зад Американския университет и зад театъра, се изсипаха значителен брой платени симпатизанти на депутата от РЗС. Второ, оказа се, че всички пътуващи са пристигнали за сметка на РЗС. Хора от автобусите признаха, че не са дали нито стотинка за пътуването си до Благоевград и всичко им е било безплатно. Някои дори признаха, че им е платено да участват в акцията. Колоритната група от туристи се допълваше в залата от значителен брой жители на ромската предел махала в Благоевград, които също присъстваха не заради харизмата на Яне Янев, а заради парите, които са получили, за да участват в срещата по собствените им признания. Кажи ми сега, ти беше ли на протеста, който се състоя днес? Да. Бях на протеста, днеска неделя. Та реших да си изкарам 10 лева пари. Кой ти ги даде тези 10 лева? От нашите ромски произходи, барови, баронци такива. А за какво ти ги дадоха парите? За никакъв си Яне Янев. А ти знаеш ли кой е Яне Янев? Абе, нямам си на представа някакъв смешник такъв. След близо 20-минутна реч на Янев, в която така и никой не чу отговор на въпросите защо държавата е в такова кризисно състояние и как РЗС ще се противопостави на драстичното увеличение на цените на горивата и стоките от първа необходимост, народният трибун Яне Янев поведе хората на протестно шествие. Някои от тях не знаеха защо протестират. Кажете ни за какво протестират? Нищо не протестирам. Всичко ми е окей на мен. Шествието приличаше на познатите от тоталитарното минало манифестации, окичено с 3 багреници и знамената на партията. Кой ще превърне в герой Яне Янев и дали сметките му ще излязат правилни, предстои да видим. Идват избори. Тогава ще стане ясно каква е електоралната тежест на партия Ред, законност и справедливост и ще стигне ли тя, за да има свои хора в местната власт.